Габи, заповядай тук при нас, защото има изненада за тебе. От двете дикаки, от Биляна и от Вероника. Така, красата е от Биляна и Вероника. И един хубав плакат изненада. Гледай! Ти много лото беше. Sen gece yürüdün
Se mandou
Isteva. Isoni Hiu. Isoni Hiu. Kigania. Apono. Искаме бурни аплодисменти за това. Спрямо му отворите. Чудесни и прекрасни сте, както винаги. Yeah.
Hai să dăm originalul! Ia așa!
Thank you.
Versace. Sim, sim, sim.
Така, че ми ли студе? Благодарина! Много поздрави за... Едикато пожелане на моя брат на Валио Танама. Ааа, браво! За Валио, за Бати Валио и компания, лично и категорично. Специално, оригинално, с бандерол и безкомпромисно, а най-сумно, тетрадка и разведис. Айде! А сега малко шум може ли за оркестъра? Като за морал, разбирате. Колко повече апостмент, толкова колко музика, не знаеш ти? Хайде, вече ми бабата без Виктор Шоден.
Ziceți? O! Apoi, apoi, în alții buraje, ciochii păsta, în alții răzbaje, mai am dat o visada, este emoționado, oi pisado, liște zato, oi pisate, liște
sine onun sonsun. Ne olsun ne olsun. Sevmeyi sersen gülüm olsun. Bana kalırsam evet. Bir hasbihal olmaz olsun. Ai rămas cu Melisa,
Oh,
Yeah.
Bine că ați văzut românii! Pozdrăvite sunt în cernata perla! E de gata, ai vreme, pozdrăvii, eu ți-văd pe zamă, o să cernata perla! Ei! Poca ce ne romane, la mune! Ia ce ne romane! Voi paneta la mune! Ia ce ne romane! Ia ce ne romane! Voi ne romane! Voi ne romane! Ia-șoare Dimitrovski! Bine ca să-l urmări! Pozdravite să-ți mai dubrată bolestă în toată Europa! Za Cacareni! Oh! Cacareni e malu Продължаваме, хайде, бабо, бабо! За кака мирени, за черната перла, ти как се казваш, братко мой? И за пушко! Хайде!
Cantamos a
Evo TV. Za najgoljavata kamera, 12-ka. Bez konkurencija. Nema bez konkurencija. Ние тук, докато си говориме, това е първо чет на
майката на Габи, Бог да я прости, светла и памет. Дойде от Германия, за да уважи абитуриентката. Елизана беше? На моя приятел Шелката братчето. Е, сега ще дойдат. Я лека музичка така за гости от Германия.
Аз също имам един син, който голема. Аз знам, че е син, защото те много се обичам. Стъпълни хора, благославам ви. Бъдете благословени, няма да дадем много от времето, защото има и тържество. Така че, благословени хора за всички. Благославам ви! Благославам ви! Thank you.
може. Да имаме уважение. Обичам ви. Сайд, готов ли си? Не много. Тихо. Готов съм. Значи, първо да кажа, ето и идва, ние вече повече от почти 5 години ще правим. Всеки ме пита кога ще е големия ден. И ето така, преминали сме от лоши моменти, от трудни моменти, но искам да продължа да идват хубави моменти, да си споделя живота с нея, както може би голямата част очакваше. Ето. Ще се обучиш и за мен. Ve dünya bana
šejom. Svi znam kaško se ne šejom. Ako sam je su neče vato šta? Budimo mu sledi. Oh. In the middle of the night, in the
Gianni, i maschi e i amate. Кака ви дава 20 точки и поздравя лично за цяло водолетката и най-готиния кавалер. Това е вечер. Ай, оригинално! Ирга, Соло Ивани, най-новата кабаза у нас специално за кавалера, за най-готиния кавалер специално. И я сега, Ерни си, Ани Мини си, дали ваш? И така, поздравяваме специално най-готиния кавалер с най-яката девятка, оригинална кабазурна.
Соло Ивани, Соло Ивани. И много специално за най-мощния. Човека без конкуренция в цяла Европа, Азия, Антарктида, за всем от тези специално. Yes, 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 yes. Той е много добра напред. Я ще ме се върнага. Thank you.
Thank you.
do него. Поздрава, Никшо, ама исто, ја нашачки ја загадам. Искам да се докажеш малко. Искам да се докажеш. Хајде, готово. Хајде, Оригамо ТВ! Айде за Аксел най-бързия кичик специално. Димитре, сме същия тук за тия младежи, специално за тях. Оригинал мама! Thank you.
toga ništa specijalno za Baskovi, za Černata Perla. Ej, bineti za Rejmo i za Rejmo ultime za Černata Perla. Ajde! Za Rasena specijalno. И да за най-мощните, за най-обуретните, само пак много специално! И така, Соли Мари, айде една омурташка девятка, така бална. А най-соло ракчика, искате само ракчика, соло омуртак. Предвамо за една бранда на тело. Ама най-сумо.
Ти как-то
Yeah.
можа. Габи, от името на всички гости, ние ти желаем попътен вятър за напред в живота. Бъди щастлива. Все така добра, както беше до сега. Умна. Бъди щастлива. Желаем ти много късмет от името на всички гости, които присъстват тук на твоя абитуриентски бал. И искам да кажа от името на бащата, от името на Алекси, големи благодарности на брат Али за тази хубава торта, която е направена наистина с много любов за Габи. Бъди жив и здрав! Златни ти ръце! Сега може да си разрежеш тортата. Аз искам да поканя и бащата тук, за да може да си захрани дъщерята. А защо не и бъдещия зет? Но първо искам да си захраниш детето.
eu șartul larg.
Septic Ес, Макрома и Сенако. Боли на Егигенц, Макрома и Сенако. Боли на Егигенц, Макрома и Сенако. Боли, боли, Макрома и Сенако. Se va.